момента ще видите какво се казва свине да се бори с тикви. Ето там виждате един ентусиаст, който иначе е много добър разбират, чете всички книги, литератури, няма значение, че не гледа какво му продават. На него могат да му продадат и мачта от 3 части различни проценти карбон. И дъска, която може да качи над 22 кг карбонова, усилена с планки, която никъде няма да може да се счупи. Ето наблюдавате борбата. Подготвя се в момента за нещо като воден старт. По-скоро ще има трошене на материал, ако не и на глави. Виждаме, че състезателят е без каска, но той е професионалист. Ето следвачовка! Ето! Видяхте нов опит. Няма значение, важното е да сме във водата и да се бориме. Ще го мята като прави кашти. Ето втори опит. Сега гледайте колко добра човка с замятане напред ще има. Това е специално упражнение. Гледайте внимателно. Подготвя се. И ще има един много добър катапулт. Айде. Айде, свърши лентата е. Професоре. Оп! Оп!